Здравей! Аз съм Елена и съм практически стратег за стартъпи и малки и средни бизнеси. Днес ще говорим за паричния поток. Можеш да се напечалба и пак да нямаш пари в банката. Звучи невъзможно, нали? Печалбата е пари. Не винаги. Случва се всеки ден. Фирма с поръчки, с клиенти, с добър марж. Като погледнеш сметката, празно. И не разбираш защо. Днес ще ти покажа какво ни ти казват за паричният поток и защо печалбата е само една част от цялата истина. Счетоводителят ти казва: браво, добър резултат. Ти го гледаш, банковата сметка не се съгласява. И си мислиш: явно нещо бърка. Ама не бъркаш. Проблемът е, че печалбата и парите в банката се движат с различно темпо. Печалбата е сметка на хартия, колко си продал минус колко си похарчил, докато парите в банката зависят от това, кога клиентът ти е платил. И ако той ти плаща след 60 дни, а ти трябва да платиш на доставчика след 15, имаш дупка. Ясна и реална. И колкото да си на печалба, ако дупката стане голяма, бизнесът спира. Печалбата е теория. Паричният поток е реалност. Може да имаш поръчки за 100 000 лева. Ако половината ти клиенти забавят плащанията с 90 дни, ти трябва да финансираш живота си 3 месеца без пари. Откъде? От спестявания, от кредит, от нерви. И точно там умират малките бизнеси. Не защото нямат работа, не защото не са печеливши, а защото парите не влизат на време. А разходите не чакат. Наем, ток, вода, заплати, доставчици. Те си идват всеки месец, точно на датата. В моята работа съм видяла 3 неща, които убиват паричния поток. Първо, забавени плащания. Клиент, който плаща след 60-90 дни, те задушава. Второ, лоши условия. Ти даваш на клиента 90 дни, а доставчикът ти иска 15. Ти финансираш чуждия бизнес със собствените си пари. Трето, неконтролируеми разходи. Харчиш, когато има пари, а не когато трябва. И после няма. Всеки от тези 3 сам може да те блокира. А когато са заедно, умираш бавно, без да разбираш защо. Какво можеш да направиш? Не ти трябва сложна финансова система. Трябва ти прогноза и контрол. Взимаш ли с хартия или Excel? Записваш 3 неща. Какви пари ще влязат през следващите 30 дни, какви пари трябва да излязат и каква е разликата. Това е. Не 50 показателя, не сложни формули. 30 дни напред. Разликата ти казва: имаш ли дупка или не. Ако имаш, знаеш преди да е станало. Можеш да реагираш. Да потърсиш клиент, да преговориш условия, да забавиш разход. Това не е счетоводство. Това е просто гледане на пътя, докато караш. Така че не чакаш счетоводителя да ти каже дали си печеливш или не. Той гледа назад, паричният поток гледа напред. Може да си на печалба и пак да нямаш пари за заплати след 2 седмици. Затова всяка седмица по 15 минути прогноза за 30 дни напред. 3 числа и един въпрос. Дупка има ли? Ако не си сигурен как да го направиш за твоя бизнес, линк в описанието.